как да ти кажа, че ти позволявам да снимаш и много тъпо от моя страна да ти забранявам някакви неща, защото ти си достатъчно голямо момиче. Виж колко си готин. Абе, какво правиш, бе? Абе, чудай за ме! Абе, какво правиш? Момиче, ти нормално ли си, как може да ме поливаш? Видя и не дойде. Нищо не съм чул, бе. Кажи, бяло, Марко, се чест оскача. Кажи, по-стана. Моля ти се махни зад мен, това е краят. Сам, дето ми е много гадно за Ясен. Не се виждаме, сега пак е по планини. Стига, Баталина, бе. Еми, какво стига? Говорихме го това, ще къде не говорим. Успокой се, Марко. Ако може да си смени работата, просто ще е супер. Водят към теб. Съжалявам, че така стана. Не трябваше да тръгвам, не трябваше да пъквам, а да бъда друг и да обърна. Този свят, за да върна теб, на теб. И после умислям да седна отново пред листа, да видя какво ли отдавна далече от себе си мисля. Слушката от снощи с Михайла не ми излиза от ума. Трябва да говоря с нея, обаче не дига телефон. Направо ще се побъркам. Аре, изтекоха ми водител, какво ги? Отдавна ли чакаш да ни извинявай? Тук обичам да си седа, да си. Не, сте позадиваме по-дълго време. Какво става? Защото шефката наистина надува, че ми когато ми е доста. Много те харесала и само за теб говорите. Еми, да, ние взехме решение и няма да се снимам. Не искам да създавам. Какво решение взехте? Ти ли повлия нещо? Не. Не, той дори ми позволи, но не искам да му създавам дискомфорт по никакъв начин. Смисъл, със сигурност. Ти знаеш какво ме врънка шефката? Само за теб говоря. Не спи, много те хареса и само едно и също нещо. Кога? И за какво ли казвам? За какво да може? Наистина, не отказвам категорично. Въпросът е, че мога да предложа евентуално някоя моя колежка, примерно. Да. Имаме много готини институции. Само за теб говоря и сега ще навидя. Добре, хубаво, кажи на някоя колежка там нещо, предложи нещо. Добре, кажи ми малко повече, за да мога да дам информацията така по-подробно. Добре, обясним, че не е нищо вулгарно, нищо пошло, не е. Това е става просто за една кампания за рака на гърдата. Парите отиват в фондации, ще бъдат разпределени на около болните жени. Така че просто им обясни това нещо, нищо такова не е. Осигурителна кауза. Наистина ми се искаше да, ако можех да помогна, но ще предложа на някоя. Добре. Ако се съгласи, веднага ще те уведомя. Добре. Айде. Знам, че Митко няма да се чувства добре, ако се снимам, така че колкото и да не да ме убеждава, не смятам да се променям решението. Значи, когато пиши тази книга, Рая тук, знаеш, гласа на мото чуем. Супер е. Аре малко по-тихо тогава. Мочко, бъртро, гадове и чао, изчезва нас. Що? Айде, защо? Седи да пиеш кафе, да закусаш малко. Не, айде, сами ще се топни, ама виж, аз имам да говоря с Михайла, защото направо вече. Е, верно, разбрахте ли се? Нищо не сме се разбрали, какво сме се разбрали. След снощи направо вече не знам какво се случва там. Що? Защото трябваше да има фирмено парти. Де? И къде вече беше партито? В клуба. И? Един клуб понеже има в тази София и това е там. И си пасна точно така супер направо. И цяла нощ, нали се сещаш, Михайла идва да сервира ми. И се чуда просто къде се завърх, какво да правя, как да говоря с нея. И върха на всичкото беше, че в цялата тази суматоха някакъв се напитам. Нещо трябва нещо да я дърпа, нещо да и някакви проблеми. И аз докато стигна, защото е така вече гмежа вътре. Докато стигна до нея ти казвам, он е скъпаняк Марио. Отстрани той спасителя, нали се сеща? Страшен на вида, че това е. Страшен на глеци. Страшен на вида. Добре, ти как му пада, не му стиш до нея? Фаща ми пак, нещо блъсканица беше. Фаща ми да говоря с нея после и като пчала му благодари, е така, ма пред мен, мисля, ще така с полза с такова. Не, значи това е детска работа, човек. Това не го разбирам. Не, думи направо. Изчезна. Така че пожелайте ни късмет. Какво трябва да се обиди? Еми, нормално. Защото наистина не знам, дано не би затърбетата поне така да ме чуси и слуша поне малко. Ясно ми е, че в нейните очи изглеждам аз виновни, обаче какво да направя? Отивам да говоря с нея и да моля тапанар не е там, защото вече не отговарям. Така, хубаво. Аглика е на страната на Михайла, Боби е на страната на Дани, а Ася, ти на коя страна си прасвай? Това съм още на Дани слабо. Значи, аз не мога ти дам в момента конкретен отговор, но искам да дадеш време да помислиш и ти кажа. Ти да си му за много време. Аз искам... Чакай, ме да ще бъде протоколството и ще ти кажа. Добре. Какво ти е пък? Ами, какво ми е? Извинявайте, че постоянно мрънкам, обаче
Ясен го няма, не ми пише от вчера. Продължавам да имам някакво страшно усещане, че нещо лошо се случи. От колко часа? Коки, моля ти се. Калина, добре, нали говорихме нещо? Всеки ден не също. Ясно, да разбирам. Обаче, губиш, до сега винаги... Значи по чукарите обхват се губи на лема на дясно. Да, но до сега винаги в която е хижда, да е на колкото е високо, да е винаги има интернет, а сега не може да ги пет пъти се чута, нали? Той е професионалист, пред това спритняш за него, защото не знам до къде ще докараш. Аз знам, че е професионалист, просто... Ми е... Айде, по-спокойно. Ясно ми е, че високо в планината няма обхват, но не ми пише. Притеснявам се и имам това лошо предчувствие все още. Правиш тука? Че ме поставам? Кога си дойде? Какво правиш тук? Какво става? Кова е тая ваза? Аз съм ги натопил цветята. Ами, да. Добре. Какво ще ще има такова с ваза, не? Ами, не знам, стреснах се. Аз не знаех, че ще идваш. Ми реши да те изненадам, макар че си... Да, изненадаме. Определено. Ама не, аз не те очаквах тук, ти трябваше да си там няколко седмици. Така ли, ама ако прече, аз не съм сериозно по колко фърни. Не, никога няма да ходиш. Докъв ставаш, да? Не. Толкова срамно да видя. Сега ще трябва да ти разкажа и за новата ми работа и всички неща да се случиха тук. Така ли ще го правиш? Да. Това ще го правиш после. Не. Така ли? Да, не почваме. Още от вратата с работа. Какво ще кажеш? Искам да поговорим. Може ли? Как си? Добре съм. Това те вълнува. Искам да разбера какво стана с нощи. Ами ако беше гледал, ще да знаеш какво стана с нощи. Добре, съжалявам. Наистина, Вихър ме занимаваше в този момент, докато стигна от тебе. Да, бе, за тебе винаги има нещо по-важно. Добре, ще ми слушаш ли? Казвам ти, че в последния момент наистина разбрах, че нещо се случи там. Какво да направя? Не мога си да стигна толкова бързо до тебе. И с какво толкова те занимаваш? Ти имаш някакви нови клиенти, а трябваше да ме запознаеш с тях просто и в този момент. Какво да направя? Ами ето виждаш, ти сам го каза. Всичко е по-важно от мен. Винаги има нещо по-важно от мене. Щом клиентите са ти по-важни, аз не знам какво правиш тук и говориш с мене. Къде си говори с тях? От много време вече сме в това положение. Много се проточихме. И взе много да ми писва и много да се уморявам. Ама много да се уморявам. Почини си. Искам да си помислиш. Много хубаво. Дали ще ми дадеш изобщо втори шанс? Защото ми умръзна да идам с... Не знам, да се влача толкова, да ти се извинявам и въобще да ме чуваш. Ела на обед в вегетариански ресторант. Ако си решила въобще да ми дадеш шанс, те чакам там. Ако не дойдеш там, ще ми е ясно всичко. Окей. Не знам какво почне да направя, но ми писна да се извинявам. Ако дойда днеска, дойда. Ако не дойде, е ясна работата. Бебче, знаеш какво искам? От всеки един град, който ходиш, да носиш такива мотори, пистове, само че малки. Чуваш ли ма? Беб, какво ти има, бе? Не те слушам. Е, що? Какво стана се? Какво ти има, кажи? Мисля си за това, че можех да помогна за каузата за жените болни от рак на гърдата и това много виновно се чувствам за Борис и за всичко, което ми се случи. Сега изведнъж съдбата ми дава нещо, някаква кауза, за която аз, нали, да мога да бъда полезна, едва ли не да изкупя част от вината си.
Не мога да го направя. И що? Защото не искам ти да чувстваш зле, че се снимам там. Аз разбираш, не знаех първо за какво става въпрос. Сега Дани като ми обясни, че за супер благородна кауза, според мен по-добре да отидеш и наистина да се снимаш. Честно ти казвам, с две ръце съм за. Даже настоявам да отидеш да се снимаш. Аз ще бъда много горд с тебе, ми да. Защото ще казвам, че моята приятелка снима за благотворителни каузи, сериозни. Да се тупиш. Няма бе как, това е толкова сериозно нещо. Сигурен си, искрен си. На 1000000% и те подкрепям. И щом ти си щастлива, аз съм щастлива. Не го казвам само заради мен. Не, какво да я правиш? Щом толкова много иска, хубаво се снима. Пък и все пак ще ми се реваншира. Нали не си съучена за някоя друга в Сърбия? Много си забавна. Не съм. Много ли ми се замия за щатите? За щатите? Имам възможност да си развия щата много сериозно с една от фирмите там. Супер, това е много хубаво. И? Но всъщност... За колко време? Това не е хубавото. Поне за година. Може и за повече. Чакай малко, чакай. Значи, започваш да работиш с татите и ще трябва да се преместиш да живееш там изцяло или да пътуваш до там? Ако искам нещата да станат както трябва, ще трябва постоянно да съм там. Поне за година. Сега хубавото в случая е, че ако искаш, можеш да дойдеш с мене. Аз ще се покрижа всичко наред с тебе там. Чакай малко, така. Как очакваш, че аз мога да оставя целия си живот тук, всички мои приятели и близки, да замине така? А защо още не говори с мене? Защо? Кога го разбра това нещо? Шмичко, не ми беше лесно да взема такова решение на мен. Не съм го решил, ей така отрасъл, само че... Виж... Какво? Понякога в живота на човек това шанс идва веднъж, ако въобще дойде. Аз това нещо съм го градил през... Целият си съзнателен живот. И кога заминаваш? Утре. Осъзнавам, че новината идва за Галя като гръм от ясно небе, но нещата наистина се развиха много бързо. Въпреки това се надявам, че ще дойде с мен, защото я обичам. И ще осъзнавам как звучат нещата, но можем да... Не, въобще не осъзнаваш как стоят нещата, разбираш ли? Въобще не ги осъзнаваш. Ти си взел решението и да ще така ми го заявяваш и ми казваш, че ако искам, развиш и може да ме мъкнеш като някакъв куфър с теб в Америка. Да, а моите чувства, моите близки, а нас? Успокой се, вас с мен. Как да се успокой? Как мога да с теб? Ти чуваш ли какво ти говоря? Аз не искам да се превърна в някаква жена на богаташ, която да ходи от магазин в магазин, да си пилее времето като някаква идиотка. Не искам това и не искам това да сме ние. Добре, аз искам да се успокоиш в момента, защото съм сигурен, че дори да дойдеш, сигурно сня си, как се казва на английски, trophy wife. Така... Извинявай, само да ти кажа, че Америка на ти е Пловдив или Пазарджик. Тук не става въпрос за някакви малки разстояния. Смисъл, добре, ти... Добре. Успокой се, в такъв случай ще пътуваме. За самолет. Не е толкова далеко. Не бе, изобщо не е далеко, наистина. Въобще помисли ли за нас? Гра, не съм спрял да мисля за нас. Само, че трябва да знаеш нещо много важно. Дори и заради любовта си към тебе, аз не мога да предам себе си, разбираш ли? Всъщност знам, че няма как да го разбереш в момента, но не сега е така. Mm-hmm. Явно си взел решение. Да. Разбирам колко е важно за Бранко да развива бизнеса си, но това, че поставя работата си преди мен, ме наранява страшно много. Добре, какво се случва в момента тогава? Не искаш да дойдеш с мен? Пътуването в самолет не са вариант. Разделяме ли се, какво правим? Виж, добре. Дай да не говорим сега. Малко по-късно днес. Ще ми е, ще вземаш да правим една вечеря. Тогава ще си говорим.
Oui, très bien, vous pouvez venir demain. En fait, c'est à 10 heures, mais vous pouvez arriver même plus tôt. C'est... Non, ça, c'est encore un problème. Ouais. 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 Bon. Vous pouvez nous appeler à quelle heure vous voulez. Très bien, on vous attend. Au revoir. Как е? След вашето видео, дето ни спасти, гледай какво става, имаме постоянно клиенти. Супер, много се радвам. Къде изчезна? Никакво да няма. Ами, ние с Найден бяхме в Рим. Найден? Да. Браво, ви да не се гаджосвате нещо. Ами, да. Лекичко. Покрай клипчето много се сближихме и това ни помогна. Да, еми, виж, всяко нещо... Какво правиш тук, ако не е тайна? Ами, дойдох да говоря с Михайла. Михайла, само секунди. Еми, тя къде Михайла е, тук, беше не? Тук на първия етаж и сигурно са италианците и я преместиха на втория етаж от ляво. Ако искаш, му отиш да я видиш. Да, да, ще отида да говоря с нея. Добре, чакай, че аз бъдам тук сега. Чао, чао. Пронто? Си, ли сто кямано ди лостел? Си, ла спецямо. Вабе, индуе, вабе. А допо, чао. Ихо! Охо! Какво става? Нищо, дойдох да те видя малко. Много се радвам от тебе, какво става? Сядай, ако искаш тук. Да, ами... Как си? Добре съм, бях малко на почивка в Рим. Леле и... С Найден. Найден? Да. Но вие вече заедно ли сте? Да, официално вече сме заедно. Ами аз не се чудам много, защото го знаех. В смисъл, то се величеше. Е, стига ли? Е, как бе, то се личи отдалече тия работи. Еми да, заедно сме и съм много щастлива. Браво, браво, много се радвам за вас. Отдавна съм се чувствала толкова добре направо, много яко. Радвам се за Аглика и Найден, хубава двойка са. Честно казвам, ми се щеше и на мен и на Дани да ни се получат нещата, но не стана. Браво, много се радвам. Кажи ми, какво става с тебе? Видях, че няма в квартирата и нещо с Дани. Еми, аз говорих с него, ама. А са той ли те прати, ме разпиташ? Не, бе, глупости ти пък. А какво вика той? Ми, нищо, аз мисля, аз знам историята, ама искам да... да чуя и твоята версия, смисъл... Не можах много да разбера от него точно какво е станало, само знам, че много страда. Моята версия, каква е моята версия? То си бяха и преди лъжи, някакви предателства. Ще убедя Михайла да отиде и да говори с Дани. Трябва да му даде шанс. И на всичкото отгоре цяла цена го се идва сутринта тук и ме кани на обяд да сме ходили, да си поговорим какво да си кажем. В смисъл, те нещата са ясни, какво има да си кажем. Не стига да е ходи, моля те, отиди да поговорите малко. Драги, проблема не е, че е опикал туалетната чиния. В смисъл, те са някакви доста по-сериозни неща. Ясно, ама добре, какво ти пречи? Отиди, поговорете малко, ако не ти изнася, стани и си тръгни. Нямах никакво намерение да ходя на този обяд, ама Аглика моя права. Всъщност. Нищо не губа, ако отида да го изслушам. What you know, what you know, what do you think you know? About them X's and O's, about them X's and O's. What you know, what you know, what do you think you know? About them X's and O's, about them X's and O's. Honey, shout out. Ей! Hey. Направо ми скри шапката. Изумен съм. Прекрасна си, много съм доволна. Дай да те поздравя. Обяснение, супер игра, направо. Радвам се, наистина, дано да се справим добре и всичко да изглеждат наистина много добри кадри. И най-вече подпомогнем каузата. Наистина се забавлявах страшно много, а и парите никак не са лоши. Още сега отивам да си взема нещо за мен и за Митко. Благодаря. Беше ми приятно, наистина. Мерси. Айде, Дани. Айде, се видим после. Чао, чао. Еми, хубаво, аз мисля да тръгвам. Дани, няма ли да изберем някои кадри, така, на какво да стъпим, да подберем по-добрите? Кога сега ли? Ами, държа да ги погледнем двамата, ако нямаш нищо против. Добре, хубаво. Хайде, няма да ти отнеме много добре, време. Добре.
Здравейте. Аз съм пред агенцията, обаче виждам, че е затворено и сте оставили номер. Опитвах се да се свържа с вас и от сайта. Да, имаме проблеми в момента, затова е затворено. Да, много добре. Извинявайте, че ви притеснявам, обаче Калина Топчийска съм аз, приятелката на Ясен. И понеже нямам никаква връзка с него вече 2 дни и дойдох за информация. Имате ли нещо да ми кажете за него? Ало? Вижте, не искам да ви притеснявам, но вчера по време на един от похорите през Алпите, една туристка се е отделила от групата и аз съм е тръгнал да я търси. В момента не знаем и двамата къде са. Then cause begging the Lord to take me out the dark, threw me in the ocean with all them fish. Thank God I'm a fucking shark. I bite while you dog niggas just bark. I ain't never dropped no tears. I ain't never been no mark. I ain't never been no hater. No handouts, all money. Не мога да повярвам, че позволих на Аглика да ме убеди да дойда на тази тъпа среща, а той да ми закъснява и да седа тука като някаква идиотка да го чакам. Ало? Ало, Михайла, здрасти. Много извинявай, просто ме задържаха тук в работата и наистина съжалявам. Айде да се видим по-късно, наистина. Може ти, много съжалявам, че късна. Ма чакай, чакай, ти за кой ми си извиняваш? Не си въобразяваш, че аз изобщо съм отишъл в този ресторант. Можете да заповядате кафето, но... Благодаря. Нещо друго си изберете от менюто, защото изглеждате ми малко... Каква? Гладна. Еми, не съм. Вместо ми говориш глупости, дай ми сметката. Добре. В горкото момче много гадно се отнесох с него. Заради Дани станах един гаден и злобен човек. Заповядайте. Виж, извинявай за преди малко. Наистина съм много ядосен и трябваше да го изкарам на тебе. И аз съм сервитьорка и съжалявам за отношението ми, наистина. Не се пресняйте. И вие сте сервитьорка? Да. Къде? В да. Наистина? Да. Е много приятно място. Аз знам често хова там. Доста готино местенце. Благодаря много. Съжалявам още веднъж. Няма проблем, се пресняйте. И аз имам такива дни. Съжалявам. Какво има, Калина? Калина, какво има? Какво стана? Кажи ме, спокой се и ми кажи какво стана. Какво стана? Знаеш ли, че имам предчувствие? Какво значи, знаеш ли? Какво стана, ми кажи? Бяга в агенцията. И? И аз съм изчезна. Някаква туристка била се изгубила и аз съм тръгнал да ѝ помага, има буря. Добре, успокой се. Успокой се. Аз съм обучен за такива ситуации, професионални се. А е просто това хора го търсят, така че няма какво търпе. Всичко ще бъде наречули, но успокой се малко. Калина, моля да се предсяш мене по това, че... Изгубил се. Няма му нищо. Ей, значи, успокой се, бе. А, жив? Спокойно. Колко моля да се. Коки, разкарай се, моля те. Спокой се, спри се, защото ще поведа и аз, моля. Къде? Няма къде ходи. Къде ще ходи? Замина за Астрия. Къде? Какво ще правиш там? Ще го търся, Фаби. Няма да се притесняваш, Калина. Аз ще дойда с тебе, ще ти помагам да го намерим. Не се притесняй. Махни се. Чакай малко. Престани. Къде ще отидеш там? Какво ще направиш? Какво ще помогнеш? Тук какво да правя? Там какво ще направиш? Да мислим, да гледам, че го няма. Тебе ли трябва да мислим? Защо правиш го в момента, съзнай се от това? Не мога да седя просто така. Не мислиш трезво в момента, моля. Заминавам за Астрия веднага. Ако трябва, хора ще наема, ако трябва, сама ще бродя през гората, но ще го открия. Заминавам с първия полет. Коки, махни се. Да, аз ще дойда с тебе, не се притеснявай. Заминавам за Астрия. Това ще се казва, така ще се казва книгата, това ще стане страхотна история, казвам ти. И в спешното ще има интересен случай. Сега момента да замълчиш, моля.
Калина, да не правиш глупости. Колко часа? Няма какво да тръгваш. Къде ще тръгваш? Няма смисъл, разбери го. С какво ще му говориш? Заминавам, решила съм. Моля те, решила съм. Какво става бе, моделке? Я разказвай. Видя страхотно фотосесията, много съм доволна. Всички много ме харесаха. Ми викат като истински професионалист. Сега викам, да, че и стюардес, да не съм поне модел мога да бъда. Убедена съм, между другото, убедена съм. А и това, че приема каузата е, каузата е благотворителна, наистина взе го много при сърце и абе, много съм доволна от всичко. Беше страхотно. А Митко, какво стана? А Митко не е прекрасен, не можеш подкрепи ме. Дълго трябва, за разлика от Марио, впрочем, ти няма ли да го оставаш него? Вече. Човек сега не ми се говори, затваря да влизам, защото ми е студено. А сега отиваме до един магазин, да му взема Митко, се харесва един часовник. Много искам да го изненадам, защото много го заслужава да му го купя преди той да е дошъл. Е, явно хонорарът ти е бил добър, айде на пазар. Ясно ми е, че Стефания е права за Марио и аз искам да имам някой като Митко до себе си, но какво да направя, че ме причи само такива тапаци? От което имам нужда е около мен. Събуждам се с усмивка на лице, протягам се така, се чувствам добре. До ден невинно намигаш ми с съмливи очи. Прогнозата не знам за този ден, но няма да е обикновен. Толкова малко неща дяхват, сме щастливи сега. Гордея се с Митко и много му благодаря, че ме подкрепи. Затова и сега му купувам този подарък. Дано наистина да го зарадвам. I'm just another one of your things. One of your things that you forgot. I won't be just one of your games. Just one of your games. Cause I can't. Обичам много Бранко и затова искам най-доброто за него. Реагирах малко егоистично сутринта и не е редно да го спирам. Това е неговото бъдеще и това, което иска най-много. Бе, не си знаеш силата, по-леко. Не знае. Нищо ми няма. Ако не е някаква служебна тема, не ми говори. Заради Дани ли е нещо? Доля пак ти я досва. А? Yes. Кажеш ли? Файн, нали? Бър, що не го оставиш накрая? Виж, че не те заслужава. Виж, какво хубаво, добро, красиво, усмихнато момиче си. Само този нещастник те ядосва. Тебе ти трябва някой хубав мъж, който да знае какво иска, не женчо. Кой бе, Марио? Кой? Къде е този мъж? Еми, ето ме. Ти глупо си ми говориш. Първо си имаш гадже, живееш с нея, ти какво забрави ли? Това не е фактор. Дани я ядосва, аз се спасявам. Толкова нещо да се случва между мен и Мишето, сега е момента. Нашите отношения са само приятелски. Гледай да ги разграничаваш и колегиални, разбира се. Не си благодарен съм ти, мерси за това. Аз съм свикнал да бъда мъж и да съм силния пол, да те защитавам. И ти казах, ти заслужаваш мъж, а не е жена. О, какво правиш тук? Здрасти. Здрасти. Ами, добре те видя. Често казано, днеска, след като те видях в ресторанта и цял ден си мисли за тебе, и реших долу да те видя. Еми супер, много какво си направил? Какво ще пиеш? Една водка. Марио, една водка. Малка, голяма? Малка. Малка водка. Ти? Как си? Ами добре съм. Ако искаш по след неща, тук аз ще я донеса. Къде ще ми чакаш да поговорим? Ти тука. Тука ли? Да, заповядай. Добре, благодаря ти. Водка, малка. Ще чакам малко. Какъв то палячове? Ако смисли, че така ще ми отмъкне под носа, няма да му позволя. А,
Ето кой е тук. Да, нищо, следва му практичното. Изпрати Калина за Австрия. Калина? Там ти ден да с нея, приятел. Пусто тя замина. Ами, някакъв, нали, там кой по планите на лево надесно и някаква от групата жена ли там, не знам, се е загубила. Той трябва да я търси, няма го намерти и него сега и го търси, е някакъв проблем страшен. Калина се сдухва страшно много притеснила. Но тя беше тук, тя се справо се беше притеснила. Не звъня. И за съжаление си наложи някой да ме проработи сам. Мога ти помогна само с зареждане, ако обаждаш ми се зареждане нещо, което трябва до тук, не мога повече направиш. Аз так му бях взел 3 дена свободно, отида до Русе, ама в така ситуация... Съжалявам, мисля, в това просто ще компенсирам по някакъв начин нещата. Добре, това е най-малкото. Има ли нещо друго, с което мога да помогна, освен не, с хостела? Това е само с това, само това ще помогна. Някой ден просто да удържи форма. Добре, виж там, дръщаме в течение, да знам... Все преценяйте за тук. Казвай ми, ако мога ще се взема. Айде, че бързо. Чао. Чао. Чакай, не ти помогна. Чакай, нещо за хапване ли? Пазарувай си ми, пазарувай си разни неща. Няма за хапване по-малко. Има, има за тебе нещо. Има ли? Да. Как ще забравя тебе, моля ти се. Мерси, мерси. Направо днеска съм... Да ти послуги живота. Ами имам нужда, защото аз направо изписах 20 страници днеска. Много интересна история. На Калина, приятеля Ясен, се е изгубил в гората. Как така се изгубил в гората? Ами изгубил се сега. Ама няма... търсят ли го? Еми ще ходи, май да го търси, не знам. Аз направо съм изписал 20 страници. Интересна история, обаче няма как... Каква интересна история, бе, добре. Боби ще разкаже, няма да се обажам аз гроб си. Защото ще ми се разсърди. Без това ми се карал деве. Няма каш нищо. Той ще разкаже после. Няма проблем. Аз ще му кажа да разкаже спокойно. Много да всичко да наред. Много ти благодаря за шоколада. Отивам да си дам и тачица. Отивай. Нямам търпение да разкажа на Митко как минаха снимките и най-вече да му дам подарък. Виленце! О! Ей! Охо, върли се! Си, бе! Какво стана? Разказвай. О, как мина? Много добре, много добре. Сякаш съм снимала цял живот, разбираш, толкова добре се представих. Много ме харесаха и Дани, шефката му. Станаха много приятно минаха снимките, да. И даже... Какво вече? Ти взема подарък за най-хубавия мъж. Защото го заслужаваш. Помниш ли, когато обикаляхме в магазините, ти си хареса нещо? Да. Та-дам! Съсобника, нали същия, който харесахме в този магазин? Същия бе, пама... Какво? Не ти ли харесва? Харесва ми, много ми харесва. Този часовник е много скъп. Ама какво да скъпа? Зах толкова хубав хонорар. Как няма на теб да взема нещо? Ти си моята златце. Аз много ти благодаря, бе, пама. Какво? Не ти ли харесва? Не, трогнат съм, ама той... Аз само го харесвах и не съм очаквал, че... Не исках много да те зарадвам. Е, ми зарадвам, а много, бебче. Не знам какво да кажа. Мата, защо? Това ми дойде малко повече. Приятелката да ми купува подарък, който сам не мога да си позволя. Много е унизително. Какво забавлява този клон, бе? Не мога да разбера. Премеси див кислота, пред него клон му са хиляди ушите. Тече ще мръсна. Жиля, какво правиш? Що с рефтерката не си ги гледаш, дали свършат работата? Михайла там седи от половин час и говори с този тапак. Никаква работа не върши. Значи проблемът ти е, че никаква работа не върши или че пие с този. Защо не ми е проблем тази фашкия дали си говори с някой или не? Просто никакви поръчки не идва иска от мен, нищо не прави. Майо... А уж винаги правиш на беличка на мен или на сервитьорки. В този случай какво правиш? Нищо. Смяната на Михайла приключи преди половин час и щом е там, явно е приятно да бъде там. Осведомени и загрижилия се. Аз ще тръгвам. Айде, лека вечер от мен и лека работа. Леле, на него въобще не му пука за мене.
Ма изобщо. Ревнува тая Михаела и въобще не му мигва окото. Ма и на мен няма да ми пука. Идиот. Мишката ми прекрасна си. Добре. Добре, бъдеш. И тъжна, за което знам, че слугата е моя. Виж, искам да ти кажа, аз днеска помислих доста върху нещата и съжалявам, че реагирах така сутринта. Разбирам колко е важно за теб и може би беше от егоистична гледна точка това, което казах. Стига. Ако има някакъв егоизъм в клубата, това не си ти. Добре. Дай да не говорим за такива тъжни неща в момента. Имам изненада. Да, ти да не си много добър в изненадите. Така е. Боли ме, че наранявам Галя, но не мога да пропусна тази възможност. Затова отново ще се опитам да убедя да дойде с мен. Долу да го намерят пък. Аз стигам да си махна грима и ще лягам. И сега аз чакам тя направо. Спим бричката с Бобчето и дори. Хайде, нека Боби. Просто не знам какво правя. Абе, да я окоръжавах толкова много и се чувствам аз гадно. Да, бе, идея тя, когато е предснителна, тук, както казваш. И аз съм един проблем, Боб, че искам да ти споделя. Ти пък ти проблем? Сега знам, че не е много такова местно, ама... Коланото ми към... Виж. Абе, това... Ти имаш ли няколко пари струто нещо? Що ме нарката? Къде, бе? Един път бяхме излезнали, слушай, където... с Стефания и бях се го харесал и бях споделил, че се го харесал. Аз нямам такъв часовник, бе. Слушай, и се чувствам толкова като помярса, че съм Боби. Какво да направя? Тя ми го подари подарък. То не ли, бе? Да, еми аз сам откъде ще събера пари? Аз събирах и мога, колкото и да работя, не мога да се купя. Откъде ти е пари? Еми от хонорара там снима се за благотворителна кауза и направо като се изтапанче стаята с този часовник, толкова зле никога не съм се чувствал, Боби. Сега съм се чувствал зле. Еми, нали за това сезоната заедно, какво? Е, да, ма не е нормално, трябва да правя такива подаръци. Не е нормално, приятелката ми... Сега се скачате двамата, кой повече пари ще изкарали? Не, обаче не се чувствам добре. Как да ти го обясня? Все едно не съм мъж. Аз съм мъж и те разбирам много добре. Добре, да направи подарък. Добре, бе, направи глупости. Направи ти някакъв скъп подарък. Е, колко скъп мога да направя? Е, стига, бе, типа колко скъп ще направиш. Направиш някакъв подарък да си за... Какво? Че да не чуя да... Няма. Тя отиде на тафка. Ще направиш подарък? Чухов. Това че хубаво. Ако трябва ще ти дам пари също, ще помогна. Знаеш колко са? Това се пресня за глупости. Не, мисля, че едно... Ти мъжа съм. Ей, не чувам такива приказки. Парите ме предадат мъжа и мъжествеността, нали същаш? Да, тогава го знаеш ли, че мъже сме, които сме много горделиви? Надявам се, виждам, че го оценила това нещо и го разбира. И какво ви кажа, кога е подарък и аз? Еми, нещо ще направиш и ти, да, хубаво за нея. Стига, не е важно да се наскача двамата. Затова са двамата заедно в една връзка, нали така? И не може. Тегни се малко, не е здрав. Напълно разбирам и така. Това е типична мъжка реакция. Аз бих реагирал по същия начин. Сигурен съм, че мога да върна жеста гаранция. Честно казвам, мерси много, че ме изпрати, защото някой път, като се прибирам тук вечер, ми е много страшно. Няма проблем. Тъмните улици. Разбирам те напълно. Да, по нощите по тия улички и такова само къси момиче като теб. Удоволствието беше мое. Мерси. Между другото, днеска съжалявам, че така те бяха ядосли по телефона и беше доста напрегната, но като цяло не съжалявам да си признаш, защото това беше повод да се запознаваме. Ми, да. Беше добър повод. Чакай. Нито не съм готова за такова нещо. Мерси много, че ме изпрати и... Лека вечер. И още веднъж ме мерси, че ме изпрати. Чао. Леле, те нямам дежавю. Нали? Да. Определено си много добър в изненадите. За тебе се старая, знаеш. Страхотно място си избрал.
За втори път. Така помниш, ли? Кога беше първия? Аз теб и съм била тук на среща. Колко мъже отварят музей заради тебе? Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Благодаря ти. Благодаря. Добре, помниш къде съм били на първата ни среща? А помниш къде се запознахме? Спомням си много къде се запознахме и как се запознахме, защото си помня, че ще да пращам благодарствено писмо на фирмата, която ви правиш ти обувки с чупените такова. Да, точно така. Добре, приема се. Толкова много моменти сме имали, че... Но за моментите. За моментите. В бъдещето. Какво? Срещам се. Аз също толкова много неща съм в главата, че някаква... Не знам, що се сетих как ми изхвърляш дрехите в апартамента. Да, всъщност това е един от любимите ми моменти, които сме имали до сега. Не знам. Ужасно ме боли да гледам Бранко и да знам, че това най-вероятно е последната ни вечеря заедно. Завинаги той ще бъде един от най-важните мъже в живота ми. Между другото, понеже те знам каква си и почнеш да се предсняваш, искам да останеш в апартамента. Не, не, това няма да стане. Абсурд. Защо някак да съм? Как така? Ти ще си сигурно година или колко в Америка и няма как аз да живея сама в твой апартамент. Просто това е... Виж, аз така ли иначе няма да го пусна под найем този апартамент да вкарам някакви чужди... Ми, защото не искам да вкарам някакви чужди хора там, които не познавам, нито знам как ще се отнасят към апартамента, нито нещо. Второ, не искам да го оставям празен, защото най-много го грабят. Така че, предпочитам ти останеш в него. Благодаря ти, но не мога да съм ти длъжна. В смисъл, прекалено стига много си... е, не мога да така да иде. Добре. Ето. Предложение. Помниш ли апартамент, който ти навяваше? Лоши спомени. Да. Да. Който ти също купи. В смисъл, няма така, как да стане да стане. Така, ако те го, само че аз имам неприятни спомени от падащи през тераста дрехи. Така че, ти предлагам да го дадеш под найем и за парите, които ще изкараш от този найем, ще им плащат найем за този апартамент. Ето. Изключително справедливо спрямо теб. Просто такива бизнес идеи направо не знам. То смяташ, че няма да оцелеш щатите с такава бизнес стратегия. Всъщност се надявам да оцелееш. D'autres façons de se quitter, quelques éclats de verre auraient peut-être pu nous aider. Dans ce silence amer, j'ai décidé de pardonner les erreurs qu'on peut faire à trop s'aimer. D'accord, la petite fille, pour moi souvent te réclamer. Presque comme une mère, tu me bordais me protéger. Je t'ai volé ce sang qu'on n'aurait pas dû partager. À bout de mots, de rêves, je vais crier. Je t'aime comme un fou, comme un soldat, comme une star au cinéma. Ай, че сумка ти! Моля те, Митко, моля те! Пусти, ма! Тига го опусти! Какво е, моля, колко? Зелен съм! Е, как си зелен? Ти си бял като сирени, бе! Развеждам се, какво да правя?